знаете ли, тази седмица аз наистина замислих се за себе си, съм един щастлив водещ. Снощи, когато на гости ми беше Роб Халфорд, аз се върнах в едно друго време, време, в което за пръв път съм вкусил свободата на хард-рока и хеви-метала. С тази вечершите ми гости аз оставам в същото време. Ако някога сте се опитвали да изчислите колко различни музикални стила знаете, навярно сте стигнали до 10-15 и след това сте се отказали да броите. Темповете, с които се развива музикалния бизнес сега, са такива, че към днешна дата има, навярно, повече стилове, отколкото изпълнители. Но има един музикален стил, който още с появата си взривява меломанските среди и продължава да вълнува така критици, слушатели и музиканти. Неговите противници пишаха по стените «Рок из дед», «Рокът е мъртъв», докато милионите му почитатели пееха «Знам, че е само рок-н-рол, но ми харесва» и «Господ даде рок-н-рол на всички ни». По времето, когато се събират днешните ни гости, рок-музиката е напълно отричана от страната на музикалните специалисти и останалите музиканти, но това само амбицира тогавашните студенти и не след дълго те сформират група, кръщавайки я на името на киносалон в Калифорния. Те засвирват тъй наречения прогресив рок. Рокаджиите определят прогресив рока като най-висшата форма на рока. Образно казано, за прогресив рока може да се каже, че това е симфонична музика, облечена в жици и здрав саунд. Уважаеми зрители, приятно ми е да ви представя истински прогресив рок, защото тук на гости са ми двама от виртуозите на прогресив рока, Джон Петручи китара и Майк Портной ударни, от световно известната прогресив рок група Dream Theater! Добър вечер! Добре дошли! Радвам се, че сте ми на гости. Защо сте само двама? Аз съм прекрасно, всяка вечер вода шоу. Снощи на гости ми беше Роб Халфорд, един музикант хеви метал свири в групата Judas Priest. Да, Judas Priest. Направихме хубаво шоу. Така, погалихте ли се по главите? Да. Да. Имаме... Трябва да ти кажа, че е приятно усещането да нямаш коса. Препоръчвам ти го. Но е готино сутрин, когато си миеш лицето, направо си миеш очите и главата. Лицето и направо и главата. Джон е близо шорт. Неговата ще стане скоро. Съвсем. Мога ли да погаля по главата? Може, да. Много добре, много добре. Мога ли аз да го погаля по главата? Ау как боцка! Ау как буде! Ама това тук е най-хубавата част. На мене ми е малко рядка брадата. Опитах се веднъж да си пусна мустаци, но ефекта беше тишина. Това е Георги Милчев Годжи, мой приятел, басист. Да. Ефекта беше, когато си пуснах мустаци, все едно съм лапнал врабче. Но възрастно врабче, с малко пера. От тогава не съм си пускал мустаци. Защо сте само двама, след като обсъдихме окосмерите си части по главите? Другите нямат бради, затова не ги доведохме. Добре, ако петима правят театър на мечтите, двама какъв театър могат да направят? Какви са тия татуировки? Това е символа на Dream Theater. И много наистина фенове по цял свят са с такава татуировка, обаче някои от тях го обръщат и мен ми е жал да им кажа, че са го обърнали нопки. А това какво е? Абе, някакво... Да, някакви шит, да разбрах, да, някакви, да. Някакви други неща са, да. Това са ноти музикални, тук звездички, символа на мира. Това тук е една рисунка на Джон Ленън. Защото най-любима група са ми Битълсите на всички времена. Аз съм си татуирал, ето от тук започва, да не показвам до тук Пета симфония на Бетовен. Просто да, цялата съм си я изписал. Партията на виолата. Да, партията на виолата, да, точно, поне съм бил виолист. Партията на виолата. А тази какво означава? Е,
This is from the Dream Theater album Images and Words. Od Dream Theater Images and Words. И това е свещеното сърце. Check this one out. Явиш тук сега. By the way, we didn't mean to come here and talk about tattoos. Не сме дошли тук да си говорим за татуировки. Добре, окей, не просто попитах, Люпи. Но гледай. Някой е ходил по гърба си. Somebody has been walking around. Какво е това? Мелоди 5297, Макс 3799. Това са кръченцата на децата ти. Това са ми децата. Децата са ми това. Кръченцата ми. Как се казват? Мелоди и Макс? Мелоди и Макс. Къде са в момента? Where are they now? They are at home, Къщи са си в Нью Йорк. I got my wife's footprint on my ass. На жена ми кръчети отзад на задника ми. Правилно, правилно. Сега. За пръв път. Да, за пръв път ли да разбирам го, да. Много също хубаво е, че обяснява нагледно. Да. За пръв път ли идвате в България? Да. Имаме обиколка, световно турне правим. През януари започнахме и минаваме по цял свят, но за първи път сме тук в България. От колко време сте тук? Един ден вече. You know, this is more time than we spend anywhere in the world. Време прекарахме тук, отколкото където и да е било в света. Трябваше да играем, да свирим в един фестивал в Атина, който беше отменен, защото кмета на Атина не искаше да събира толкова много хора нещо. Но като отидем някъде на турне, влизаме, излизаме, въобще не се задържаме. А сега имаме късмет, два дни да почиваме тук, така че спокойно седим, срещаме се с хора и много рум сервис поръчваме, ядем. Как се чувствате? I feel pretty good. Добре. I'll tell you one thing, though. Едно нещо ще ви кажа. Много седим и нищо, няма рок, няма движение. Седим на едно място. Трябва да ви кажа, че сте попаднали в държава, в която има много рок и много движение. 24 часа в денонощ има рок и движение. Вярно, той е под различни форми, но все е рок и все е движение. Въобще тук е един голям балкански рок-н-рол. Да. Така че сте попаднали на интересно място. Аз много си мислих, бих искал по някакъв начин. Вие сте музиканти, големи музиканти. В смисъл имате музикално образование. Завършили сте Бъркли. Има и доста българи, които са завършили Бъркли. Искам да ви представя моите колеги от група Куко Бенд, които са завършили музикално образование в България. И поне съм убеден, че не сте чували балканска музика. И знам, че в момента сте на интервю и трудно може да си говорим за... Само от вас чухме, защото гледахме преди това. Да, аз съм ви подготвил нещо специално. Понеже сега това е ток-шоу и ние ще си говорим. И аз съм слушал много ваши албуми, много от вашата музика. И реших как и по какъв начин да ви представя България. Защото името на вашата група Dream Theater означава театър на мечтите. Вие сте виртуозни и признати музиканти по целия свят. Но и ние сме музиканти, които имат мечти. Сега и аз и моите колеги от Куко Бенд се опитаме да ви представим България със средства на българския Dream Theater или българския театър на мечтите. В него главно изразно средство ще бъде музиката, защото българските мечти могат да бъдат представени единствено чрез българска музика. За да започне един театър, трябва да има начало. А в началото е била първата българска мечта. Трудно да се отговори коя е била първата българска мечта, но понеже първите българи са били народ от конници с коне, от върховете на Памир и от степите на Азия, може би първата българска мечта прилича на реката, която се спуска по планинските склонове, за да залее всичко. По същия начин на края на хоризонта се появява един единствен български конник, за да даде знак на приятели и врагове, че той води след себе си неизборимата огромна българска конница.
е български театър. То може би това е театър на загубените мечти и ние сме загубили много мечти. Има една поговорка, че българинът е изгубил мечтите си, но е запазил сърцето си. А за сърцето на българиня стоят две жени, две българки. Едната е неговата родина, която той нарича майка, и тя може би изглежда така. А другата е неговата любима и изглежда така. А третата българска мечта е музиката, защото когато човек се докосва до българската музика, той разбира, че България е малка страна, българите са малък народ, но българите не са малки хора. По някакъв такъв начин си представям, че трябва да ви направя визитка на България. Какво стана? Не разбрах, обаче беше много готино. България е популярна. Има много неравноделни размери. Тя е малка територия. Има 7 различни фолклорни области. Има много неравноделни размери. Понеже вие сте големи музиканти, трябва да знаете, че тези ритми са така основни, когато демонстрираме българската народна музика. И има и различни начини на звукоизвличане, това, което ви демонстрирахме. Ако ви се свири българска музика, ние сме на разположение. Определено, последният ни албум, който току-що издадохме, първоначално имахме тая идея да вземем
музика от различни страни и да използваме различни влияния, и стилистично, или хармонично, и да си направим нашата музика от влияние от това. И не го направихме накрая, обаче и Стив Вайен го направи миналата година. Определено на нас ни харесва. Като ходим из различни страни, винаги ни е интересно. Може да ме впишете в следващия албум. Тази песен е по идея на нашия голям приятел Слави от България, който ни запозна с българската музика. И ние, освен че го впишем в албума, ще го поканим да ни е на гости две седмици в Нью-Йорк. Просто можете да запишете тези неща и да напишете Dream Theater и го пускайте. Може и така да направим, да. Абе, няма да е лошо да направим нещо съвместно, така както си мисля. Какво свирите вие? Аз ли? Ми! Аз свиря няколко инструмента. Не, инструмента. Всъщност аз съм музикант от 6 годишен. Свира на виола, без никакви коментари тук в Кукубен. Завършил съм консерватория, семестриално, в смисъл не съм си взял дипломата. Изгониха ме преди да си взема дипломата. Да, и съм свирал симфоничен оркестър. Въобще музиката е в сърцето ми. Наистина. Така е, да, абсолютен факт. Да, съм професионален музикант. Да, израснал съм с Бах, Моцарт, Бетовен, Чайковски, Малер, Цезар Франк и Рихард Штраус. Класно. Абсолютно. Ние всъщност и ние излязохме от колежа преди да завърши. С Май ходихме в Бъркли, което е в Бостън. И започнахме толкова много да репетираме, че решихме да излезем от колежа. Та и ние нямаме диплома като тебе. Въпросът обаче в това, че вашия успех по света е огромен. И то на фона на музика, която е така, не е толкова комерциална, далеч по-сложна. Ето и тук в България има огромен интерес от страна. Виждате тези млади хора, които са тук, които ви харесват и ви обожават. Това е прекрасно. Как си го обяснявате това? Да ви кажа, нашия успех наистина се основава изцяло на нашите фенове. Защото нашия успех не се основава нито на радио, на телевизия, нито на MTV, на основните медии. Музиката ни е доста дълговата, може би много сложна, за да бъде ординерните медии да искат да я слушат, да я публикуват. И нашите фенове са, които ни зареждат дълги години. И българските ни фенове 10 години ни познават, 13 години ни чакат тук. И ето ги, и ние сме при тях. Сега ще ви прочета мнението на един българин, който е присъствал на ваш концерт в интернет. Открих това мнение. Той казва, гледах тази група на концерт във Франция. След 15 минути свирене разбрах, че са вече на третото парче и се почувствах музикален инвалид. Добри са, обаче трябва да разбираш от музика. Колко трябва човек да е добре подготвен, за да разбира от вашата музика? Всъщност, каква е музиката, която правите? Как бихте могли да я определите? Музиката ни може да бъде малко сложна от време на време. Но доста от нея е доста простичка. Става въпрос за много лична нагласа, много подготовка, много разум. И като се съберем, наистина това е втората ни природа. Турнетата са вторите ни природа, в турнетата си правим репетициите и така се получава. Добре, но ако приемам, че е елитарна музиката, тогава би следвало, че е елитарна, че е за определен... Да, тя не... може ми така да квалифицираме, нали? Трудно е да се квалифицира и категоризира, защото е една смесица от много различни стилове. За да се разбере Dream Theater, трябва да дойде човек на концерт или да ни слуша албума от началото до края. Защото една седмица, извинявайте, едно парче няма да им покаже нищо. Една песен може да е много кратка, другата може да бъде много дълга и прогресив. А пък друга може да бъде много мека и мелодична.
Това голямата картина, целият албум трябва да се чуе, за да се получи представа и да се разбере какво сме ние. Имаме толкова много различни влияния. Един друг се влияем. Така че, когато пишем, просто на много места ни избива. Добре, аз съм така. И мен ме избива на много неща. Когато водя, просто ми избиват всякакви неща. Най-обикновено ми се качват умрелите ми роднини на главата, което ме побърква и започвам да говоря разни неща. Но въпросът, който искам да задам, е много важен за мен. Много има музиканти в MTV и навсякъде гледам, които също не са добри музиканти. Има много певци, които също не са добри певци. Обаче са пък ужасно популярни, има огромен бизнес тях. Да не казвам иначе, може да ми се разсърди някой. Какво мислите вие за това нещо? Обикновено добрите музиканти не са големи звезди. Или пък обикновено ги използват в албумите на комерциалните, така на по-популярните музиканти и певци, за да им свирят. Какво мислите за това? Мисля, че като цяло популярната музика, макар и да се променя с времето, има едно основно качество, а то е, че е простичка. Тя е модерна.